Здравейте хора, днес продължаваме с ревюто на втория епизод на Sakamoto Days, но преди да продължим с него виждам, че 77% от вас не са абонирани за канала, а само 22% са. Преди да продължим искам само да ви помоля да оставите един коментар, да харесате видеото и да се абонирате за канала, много ще го оценя, иначе ви пращам Sakamoto да ви прави посещение, а това няма да ви хареса. Също искам да ви напомня, че стримам всеки петък и събота в Twitch от 8 до 11 на Twitch / PixelBoyGG. И нека сега минем към видеото. В началото на епизода виждаме как нашите герои са започнали един нормален работен ден в магазина. Също така виждаме как Шин ентусиазирано коментира последните събития от предишния епизод, като жената на Сакамото дочува разговора и доста бързо го нахоква, че ако се е върнал към предишния си начин на живот, ще се разведе с него, при което нашият герой омеква като спагета. След това отиват до китайския квартал на пазар за неща за магазина, при което виждаме как Сакамото купува хлебчета за свинско за дъщеря си и жена си. По пътя се натъкват на гонка между едно момиче и банда престъпници, след като побеждават бандитите и решават да си плюят на петите, взимайки момичето с тях. Разбираме, че престъпниците са пратени от шефа на Dan Incorporated. Той, ако трябва да съм честен, изглежда като джудже с много комплекси. Разкрива, че поради някаква причина са избили целия клан и ако тя се измъкне, това ще е за нищо. След това виждаме какво се случва с второстепенните герои в анимето. Отрязат главата на увикания пичага, тогава шефа праща най-добрите си главорези Сонхи и Бачо, като им казва, че на всяка цена трябва да вземат ключа от момичето, защото това ще им даде контрол на целият черен пазар. А те само питат дали могат да убият всеки, който им се изпречи на пътя, а той просто им казва да правят каквото искат. В същото време разбираме, че Лушо Танг е дъщеря на мафиоти и че ключът, който тя пази, е за сейф, предаван от поколения в нейното семейство. Нейните родители са умрели, за да го защитят. Изслушвайки историята й, Сакамото решава да й помогне, въпреки че Шин го съветват да не се замесват, но докато се размотават в приказки, биват настигнати от главорезите и изпратени за тях. Тук отново се впускаме в страхотен екшън. Сакамото бива изритан и изпратен директно в сградата от среща, докато Шин се чуди кои са тези двамата. Един от тях се опитва да светне маслото на Лу, но в същия момент виждаме как Сакамото с един удар праща главореза в ролята на второстепенен персонаж. След това екшънът се пренася в кухнята на затворен ресторант. Главорезите провокират Лу и тя за малко да стане на шиш кебаб. Питайки Сакамото защо й помага и я пази, виждаме, че той го прави, защото преди време е дал обещание на жена си да спасява хората, а не да ги убива. След кратка схватка, в която се опитват да направят Сакамото на парчета, виждаме отново как той може да използва всичко около себе си като оръжие. В крайна сметка поваля единия пич с тиган, а другия довършва с хладилник. За капак ги доставят обратно на пича с комплексите, който много прилича на Уивъл от Yu-Gi-Oh! Само очилата му липсват. След това отварят сейфа и виждат, че вътре има събрани вещи от много различни епохи и ери. За завършък на епизода изяждат смачканите хлебчета с свинско и всичко приключва добре. Моето мнение, вторият епизод беше също доста добър епизод, по нищо не отстъпващ на първия. Видяхме нов герой в лицето на Лушо Танг и успяха добре и бързо да ни запознаят с нейната история. Дадоха ни още малко предистория за Сакамото и защо е решил да спре да убива. Много ми се искаше да видя повече от Шин, надявам се в следващите епизоди да го развият повече, а не само да го държат като фенбой на Сакамото. Също така, според мен епизодът беше с доста бързо темпо и основно екшен. Не, че не ми хареса, но ако епизодите продължават в тази посока, може да стане доста еднообразно и скучно. Искам се да видя някой по-спокоен епизод, например с още предистория за Сакамото или повече интеракция между Шин и Сакамото извън моментите, в които трябва да натупат някого. Надявам се да видя и повече от Лу, тъй като тя е малко по-различна от Шин и Сакамото. Тя действа повече на емоционален принцип, отколкото рационален, и това би довело до доста забавни взаимодействия между нея, Сакамото и Шин. На епизода отново давам 7 от 10 и продължавам да чакам новите епизоди с нетърпение. Споделете вашето мнение за епизода, какво ви хареса и какво не. Ще продължите ли да гледате анимето и какви са вашите очаквания за следващите епизоди. Ако ви е харесал клипът, оставете един лайк, абонирайте се за канала и до нови срещи!